Първа част от изкачването на Мусала. Беше ми приятно. Лифт Ястребец. Да участваш с тях сам. Верният отговор е топ-топ. Ами едно приятно видео да направя. Ти може и снимки да правиш. Може. Не, искаш ли още много? Не. Вече се стана доволно високо. Да. Ето това е пътя, мисля, че който... Много гадно предърпва. Нещо. Кавеч. Видео. Кога бе път ти? Пет курс. За първи път съм на този лифт. Вие? Така, Не. трети или четвърти, не знам. Трети. Защо така се е наклонила? После ще стане още по-високо. Да. Поне спестява вървяне. Много. 4 часа 5 спестява. Аз във влака на идване срещнах една жена, си говорихме и тя каза, че отдолу, от тук го е качвала Мусала. Ама тогава са вървяли това разстояние. Да. Не искам да гледам. Не, аз пих с колата, аз мога да не пия се. Няма стана. То и тук да паднеш. Тук ще видиш. Ме много лошо държа. Я продължи Камен, че видеото. Не, тук не искам. На видео давай. Снимай просто. No, ma 15 minuti lo prendo. Не там, бе, пред вас. Ще разгледате, че с това, да. Я да може да... Днеска ще е идеално времето. След това да променя Реално? всъщност.
Аз малко снимки направих. Метри направи ти. Аз видях, брат. То видях, брат. Да. Красота е. Аз тук не пиша. Да. Човек, направо се вижда атмосферата, че си не е. Тук вече е височко. На 2 км 850 от лифта. От лифт Ястребец. Пътуваме за Мусола. Спокойно време. Прекрасно. Безоблачно и красиво. 11 без нещо, пристигане на хижа Мусола. Супер! Там има ни печки, ако спитам за. Подкрепителен пункт на хижа Мусола. Каменчи. Махай. Хапаме. Много е хубаво на хижата. Красиво е. Има много хора. Върха се вижда. Вече. Вече е ясно. Ако знаех какво да кажа пред камера, ще е добре. Е, там има туалетна. Давай, кажи 2400 метра елевация, 1025 хектопаскала. Ами ти го каза, какво да го казвам? До тук е 4 км. Безоблачно, безветрово. Да. До тук е 3 км и 700 метра. Прекрасно. По-малко време. от час. Страхме от кучета. Е, там се чува. Огромно куче сме. Да. За мен е огромно. Той дакел? Дакел ли е това? Да, го галиха. А това заслон ли е там, което е? Да. Или е стара хижа? Хижа стара. Къде е, Хижа Мусола стара. Може би към това. Двете здрави. Да. И така, хапваме и продължаваме нагоре. 158. Макс насам. Макс? Ма защо ти насам там по-лесно? Супа, давай. Извинете, но там ли е пътвата ви нагоре? Те момичетата. Ми нашия водач, но там. Там може би е по-полегато. Може. Леко, леко, внимателно. Тук е това. Нали ще внимателно? Абе, давай тук. Вече сме на някакво възможно. Тук може би е по-пряко, ама не знам. По-пряко е предполагам, ама. По-стръмно е. Нещо малко алпинизъм. Снимай ли колко много хора има? Да. Снимай. Отде? Къде сме, Пате?
Трой маршрут. Так учи. Напред-назад. Да си да няма малко вода? На мене ли? Просто сега ще изкарам бутилка, тя ще поведе вътре. Това знаете ли го? Да. Как е на подкрепителния пункт? Добре, горе-долу. Добре. Трепери ми ръката малко. Скапа ли си? Нямам гликоген. Нямаш какво да. Каквото и да значи това. Каквото и да значи това. На мен ли да даш? И после ще оформим това на фотография. Това е почивка преди заслон Еверест. Или един везен. Какво прави там? Кое? Шази? Защото реших, че е моята първо. Не бе, аз просто да знам какво се прави. Още минутка-две и продължаваме. Еде, искаш ли щеките? Аз това изчаквам. Аз сигурна. Браво бе, Борянке! Как ти повара? Ти какво взема бе? Преди заслон Ботев. Аз пък Ботев. Заслон Еверест. Докато го кажа. Добре, за сега. Ходя и снимам, което не е окей. GoPro си взимаш за другия път. Да, аз му казах да ми подари едно GoPro на приятел. Той... Браво, напечено слънце. Добре! Още по-близо до заслон Еверест.
Здравейте, пристигане на заслон Ледено езеро. Няма ли агия? Няма ли да на камера? Не проша. Ето там е връх Мусала. Още 200 метра. Още 200 метра до върха. Ама височина? Да, височина. Денивелация. И ето ни на връх Мусала. Най-високи на Балканския полуостров. 2925 метра. Най-високата точка на Балканите. 2925 метра. Минералните банди. Минералния басейн, да, като работеше. Да. Те още сега пак ще да го отварят, ама... И повезачите. И аз последно минавах един ден така на... Бяхме на моторетката, се разходихме и беше всичко за хвърлено и за такова. Те май само говорят така, няма да го... Да. Няма да го направят. Все още е ниско. Да се преживява. Все едно много малко някакъв сега. Ако може да стане много високо, кажете да затваряме очи. Той след междинната има едно много гадно за една минута, за който го е стран, не? Ние сме тук такива. Ние сме двама тук отпред. Беше и отзад. Или пец, който е замръзнал. Замръзнал ли? Направо виж главата. Нагоре беше, ходеше като ненормален сега. То се обудил сигурно. Да. Изкачи ли Мусала? Той да. Той да. Той и тя. Нещо не успях. Карай, винаги има друг път. Ти чака ли някъде? Да, на това, на заслона. Аха. Планината пак ще е там. Да. Следващия път. Планината винаги ще е там, да. Да. Поне знаем къде е грешката вече. По-рано и не в почивни дни. Да, голяма грешка и винаги трябва да имаш предвид, че организацията е българска и е Монтамара. С лифта, с билети, почна да става високо, затваряме очи. Лифт, билети с подсъсък. Сега ще стане ниско, няма. И бабичката в
заслона и тя крива. Да, да. Дай на мен ми се скара. Да. За си говорим на тисичка, нали? Да. Ти ли беше с двете бутилки вода да ще се скара? Аз викам, на гръб не мога да нося големи, човек. Никъде нямаш ценоразпис, хора да те питат какво имаш. Никой не знае как ходиш на работа. Да. Аз пък, да. След не едно друго момиче беше. Купи нещо за 2 за 5 лева и тя за 6 лева, но има само 5 и казва сега ще отида да донесе една стотинка. Едно левче, това нещо и се размърмори. Направо вече ми идваше да й кажа, успокойте малко. Това си бабичката, дето трябва да е тук Можеше на едно момиче, дето забира да пише. Да. Има не по-студена от тева. По-студена от тая няма. Всеки разбира студеното друго. Аз за отпечатъци я питах, нямам, вика и долу на хижата няма. Да. А пък аз на хижата си взех от там. На заслона нямало. Това нямало. Какво беше? На тебе ти каза. Аз нямам гръб да нося големи бутилки. Да.